Последно заседание за депутатите от 44-то Народно събрание. Каква работа свършиха за 4 години депутатите? Продължават разговорите за осигуряване на допълнително количество ваксини. При какви условия ще отворят големите нехранителни магазини? Самостоятелните обекти, магазини за нехранителни стоки в търговските центрове, до които има директен достъп, вход от улица или паркинг, могат да продължат своята дейност, спазвайки противоепидемичните мерки. Гърция отбелязва националния си празник при строги мерки за сигурност. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. С 487 заседания, 24 от тях извънредни, 44-то Народно събрание днес приключи своята работа. Този парламент прие 520 закона, 194 депутати се регистрираха за официалното закриване. По традиция се изказаха всички лидери на парламентарните групи. ДПС не направиха оценка на това Народно събрание. Повече ще разберем сега от Деси Маркова. Добър ден! Добър ден. Първо да направя една корекция за това, че буквално преди минути ДПС направиха в писмен вид оценка на това Народно събрание. Казаха, че най-накрая ще приключи унижението на този парламент и че не бива вече повече да се допуска самоцелно участие във властта, каквото наблюдавали от 11 години. Да ви припомня, че те от самото начало на това управление, заради участието на патриотите, казваха, че това управление води до разпад на държавността. И сега да ви разкажа какво си казаха днес лидерите на всички парламентарни групи. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ оцени мандата като сложен. Благодари на коалиционните партньори за това, че не са позволили заедно да доведат страната до хаос. Казаха, че благодариха на лекарите и на щаба за това, че в тази пандемична криза са успяли да се справят и да няма толкова много жертви при първия избухнал кризисен момент. Казаха, че трябва да бъдем по-единстви, т.е. политиците да бъдат по-единни при такива кризисни моменти и призоваха за диалог, какъвто те ще ли да предизвикат в следващото Народно събрание. От опозицията естествено критикуваха управляващите, казаха своите предимства в този парламент, а те са, че са отказали да влезат във властта, не са влизали в договорки, изпълнили са всичките си предизборни обещания и са се превърнали в алтернатива. От Обединени патриоти казаха, че са успели с участието си в това управление да развалят съществуващия досега модел и да покажат, че ДПС може да не бъде балансьор в политиката. Воля казаха, че са показали, че може да има и различни депутати, работили са достойно, но много от предложенията им са били отхвърлени от 44-то Народно събрание. Окончателно взе думата председателят на парламента Цвета Караянчева, която призова в следващия парламент ветераните да помнят поуките от грешките си, а новите депутати, които ще седнат на банките, да помнят какво са обещавали. Тя благодари на всичките хиляди доброволци, които ще бъдат наблюдатели в изборния ден. Каза, че те са най-големите патриоти, защото ще осигурят честността на изборите. И завърши своето изказване с цитат от Евангелието. Чуйте ги. Няма партия, която да е в състояние да управлява сама и която да бъде самодостатъчна. Затова още от сега ще заявя, че от първите дни на следващия парламент ГЕРБ ще положи усилия за възстановяването на нормалния диалог, както между партиите, така и между различните институции. Готови сме да подадем ръка и да работим за национално единение, дори и с риск да платим политическата цена за това. Накрая на 44-то Народно събрание да кажем, че нашата работа като опозиция и алтернатива свършихме добре и с грижа за хората. Но обликът на всяко Народно събрание се дава от мнозинството. Мнозинството на ГЕРБ и Обединени патриоти официално и плаващите мнозинства с други парламентарни групи неофициално
отхвърляха грубо и без аргументи нашите предложения. „Обединени патриоти“ не просто участваха във властта, не просто посрещаха предизвикателствата и решаваха едни задачи, които злободневното ежедневие им задава. Ние се опълчихме на инерцията и на натрупаните десетилетия негативни тенденции. Започнахме да ги преодоляваме. Считаме, че след нашето участие в управлението България е по-независима, по-бранеща на националните си интереси и по-вярна на духовните си традиции, които ни правят българи. Нямаме нито един депутат дори със съмнение за корупция. Показахме какво значи да не лъмтиш за постове, а да се бориш за залъка на народа си. Равносметката на ВОЛЯ. Работихме съвестно, всеотдайно, компетентно, без да се изтъкваме и без да ревнуваме, когато припознавахте за свои нашите идеи. За много от тях обаче не ни подкрепихте. А сега сте ги превърнали в свои предизборни обещания. След 4 април всички ние ще продължим да живеем заедно и нито проблемите, нито мечтите ни ще са различни на 5 април. Нека не забравяме следния цитат от Евангелието на Лука. Всяко царство, разделено против себе си, запустява. И всеки дом, разделен против себе си, пада. 44-то Народно събрание завърши, както по традиция, с обща снимка на депутатите този път от местата им, за да не се събират на едно място. Така приключи с последния звънец 44-тия парламент, който изкара пълния си мандат за първи път от 2009 година насам. Благодаря ти, Десислава Маркова, за заключителното заседание на 44-то Народно събрание. Големите нехранителни магазини ще могат да отворят при определени условия. Това бе съобщено от министъра на економиката Лъчезар Борисов по време на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. А според заповедта на здравния министър от понеделник, те трябваше да бъдат затворени. Повече ще разберем сега от Майя Димитрова. Здравейте! Само 4 дни, след като бяха въведени противоепидемичните мерки, вече се отхлабват. Ако големите нехранителни магазини с директен достъп до улица обособят площ по-малка от 300 квадратни метра, те ще могат да работят с клиенти. Това са указанията на икономическият министър. Болниците, според здравния министър, се справят с натоварването. На национална база леглата за неосложнени пациенти са заети на 69%, а за интензивни на 70%. Вчера интензивните легла в столицата бяха увеличени с 1/3. Колко остават за пациенти без COVID обаче все още не е ясно. По данни, изнесени на брифинга, по интензивност на нарастване на смъртните случаи, страната ни вече е на второ място в света. Миналата седмица беше на трето. Но да чуем повече. Самостоятелните обекти, магазини за нехранителни стоки в търговските центрове, до които има директен достъп, вход от улица или паркинг, могат да продължат своята дейност, спазвайки противоепидемичните мерки. На второ място, магазините, които визираме с нетна търговска площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, могат да продължат своята дейност, като обособят и ограничат по подходящ начин търговска площ, достъпна за клиентите в размер до 300 квадратни метра. Обособяването може да стане с преградни стени, ленти, щандове и други начини, които да не позволяват достъпа на клиенти извън обособената площ. На 12 часа ще повторя, следим всеки ден каква е тенденцията и тогава, когато имаме решение, отново пред вас ще го обявим. Нека хората да бъдат спокойни. Мерките за нас са навременни. Ако те не бяха взети, можеше нещата да бъдат по-различни като нива на заболяемост. Така че считаме, че те дават някакъв резултат поради спиране на възможността за такова ексцесивно разпределение и разпространение на заразата. 4375 са новите случаи за последното денонощие при направени над 17 000 проби. Процентът на положителните тестове пък вече е над 25. Излекуваните са 2709 души, починалите 106. Положителните PCR тестове за изминалото денонощие са 2685, антигенните положителни са 1690.
поставените дози. Ваксина за последните 24 часа са 12504. Ай, Димитрова, благодаря ти. А в Бургас вече са в сила по-строгите противоепидемични мерки. Маските са задължителни и на открито, а непълнолетни нямат право да са навън след 20 часа. Повече за ситуацията в Бургас и за това спазват ли се новите ограничения, ще научим сега от Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте! Новите противоепидемични мерки влязоха в сила изненадващо от вчера в 18 часа, когато беше издадена и заповедта на здравната инспекция. До днес органите на реда ще дават реверанс на хората и няма да глобяват тези, които са без маска на открито, а по-скоро ще предупреждават за новите мерки и ще правят забележки. В следващите седмици обаче ще се налагат и актове. Наша проверка днес установи, че по-голямата част от жителите на Бургас са наясно с новите рестрикции, но не всички ги спазват. Имаше и такива, които носиха маски, но не по предназначение. Вижте. За трети път за последните 10 дена се увеличава процента на леглата, които са разкрити за COVID. Само за последното денонощие заболелите в Бургаска област са 358. Свободните легла са около 30 тази сутрин. И заетостта на леглата ни, терапевтичните легла за COVID пациенти са 95%. Факта, че ние от и началото, края на миналата седмица и началото на тази седмица, първи пресякахме границата от 900 случая на 100 000 заразени за последни 14 дни. Защо сте без маска? Знаете ли за новите... Как съм без маска? Това какво е? Вие на лицето. Еми, че е сложено на лицето. Като няма никой, защо да я нося? Това са новите ограничения, знаете ли ги? Да. Спазвате ли? Спазвам ги. Къде пиш? Заповед на рези. Не съм я чела. Сега разбирате за... Да. Аз не виждам хората да носят маски всички. Те, по принцип, които искат, носят, според мен. Сега ще я носите ли? Неоткрито, след като разбрах. Бъде носи, разбира се. Питаме, защо не си носите маска? Защо сте без маска? Маска, но открито, но обществени места, където има събрани хора, а не поединично. От вчера е задължително навсякъде. Аз слушах по телевизията, така го казах. Е, това е обществено място. На обществено място... Има и... доста хора. Къде са хора? На 100 метра? Добре е стига да има кой да контролира да се спазват. Не знам, да ли гледате, ако погледнете нагоре-надолу, колко минават. Или пък това правят. Натискът към лечебните заведения продължава да е висок. Отчита се и тенденция, че се увеличава и броят на заразените бременни жени. Последният случай е от понеделник, когато 36-годишна родилка трябваше да роди по спешност чрез секцио в седмият месец и към момента нейното състояние продължава да е критично и е в отделението по реанимация. Благодаря ти, Давид Сукнаров, за COVID-мерките в Бургас. Неуредени финансови отношения са причината за извършеното убийство с нощи в Стара Загора. Собственик на фирма за бързи кредити застреля 37-годишен криминално проявен мъж в офиса на фирмата. Извършителят е задържан. Подробностите ще разберем сега от Десислава Петкова. Добър ден! Добър ден, ние се намираме пред офиса, където е станало убийството. Вътре са били 4 човека, стрелецът, неговия брат, простреленият криминално проявен мъж и един клиент, който обаче е бил в предверието и не е чул нищо. Това, което е установено до момента е, че убийството е извършено с законно притежаван пистолет, а убитият мъж е криминално проявен. Той е осъждан за разпространение на наркотици. Името му се замесва и в палежи на автомобили. А през 2016 година той нашумя, когато се барикадира в дома си и хвърляше коктейли Молотов по полицията. Тук между тях възниква скандал, но кое е предизвикало този фатален един единствен удар, все още не може да се каже, тъй като в момента още се извършват разпити, разследването продължава. Повече подробности за случая да видим в следващия репортаж.
Малко след 17 часа с нощи във фирмата за бързи кредити възниква скандал между собственика Владимир Василев и 37-годишния Станимир Иванов по прякор Стамбето, който отишъл в офиса. Вследствие на това собственикът вади законно притежавания си пистолет, произвежда един изстрел и го убива на място. В 17-19 часа вчера е подаден сигнал на телефон 112. Чистка съдействие от полиция и бърза помощ в офис. Свидетели на инцидентът стават няколко души. По време на происшествието в офиса за бързи кредити са били трима човека. Единият, който е пострадалият, и двама служители на офиса, които са в роднински взаимоотношения, двама брати. А отделно в преддверие, извън помещението, което е възникнал инцидента, е имало друг гражданин. Към момента се изключва версията за неизбежна самоотбрана. В лицето единствено имаше нож, нищо друго. Убитият и стрелецът са имали съвместна дейност от няколко години. Основно бързи кредити и заложна къща. Скарали се, защото е констатирана липса на пари. Причината за стрелбата е неуредени финансови взаимоотношения между извършителя на деянието и на пострадалия, като между тях двамата е възникнал инцидент и вследствие на този инцидент е прераснал в тази стрелба. Към момента Василев се възползва от правото си да не дава показания, но оказва пълно съдействие на разследващите. Предстои да му бъде повдигнато обвинение и ако вината му бъде доказана, го заплашва затвор до 20 години. Един от двамата руски дипломати в България, които бяха обявени за персона нон грата в понеделник заради обвинение в шпионаж, е напуснал страната. Това са съобщили за ТАСС от руското посолство в София. Вторият дипломат, който е с коронавирус, ще направи това, когато се възстанови и е с отрицателен PCR тест. Българската страна е потвърдила съгласието си след предоставяне на необходимите медицински документи. Лидерите от Европейския съюз се събират на виртуален форум. Американският президент Джо Байден ще се включи в срещата, в която се очаква да участва и премиерът на България Бойко Борисов. Байден и европейските лидери ще представят идеите си за бъдещото си сътрудничество. Евролидерите ще обсъдят вакцинационните кампании в държавите от Евросъюза, увеличаването на доставките на ваксини и осигуряването на по-голяма прозрачност и предвидимост на доставките. Те ще разгледат и сертификатите за COVID-19, които се очаква да станат факт до лятото и да улеснят пътуванията и туризма. Част от дневния ред на срещата са и отношенията с Русия, както и вариантите за засилване на сътрудничеството с Турция. Правителството в Румъния обмисля промяна на учебните срокове заради растящия брой на заразени с COVID-19. Увеличават се и случаите на ученици с коронавирус. Министърът на образованието предлага великденската ваканция да бъде удължена. Това ще доведе до изместване на датите за матурите и най-вероятно те ще се проведат средата на месец юни. А заради дългата великденска ваканция учебната година може би ще бъде удължена с 2 седмици. С строги мерки за сигурност и с строги ограничения заради COVID-кризата, Гърция отбелязва националния си празник. 200 години от въстанието за независимост. В Атина се провежда военен парад, на който присъстват лидери на няколко чужди държави, сред които и британският престолонаследник принц Чарлз и съпругата му Камила. С пишност, но без традиционна публика, Гърция отбелязва годишнината от въстанието. Обикновени граждани не се допускат до площад Синтагма. За сигурността в Атина се грижат 4000 полицаи. За тържествата в Гърция пристигнаха премиерът на Русия, британският престолонаследник принц Чарлз и съпругата му Камила. Заради тежката COVID-обстановка във Франция, президентът Емануел Макрон отмени посещението си. Франция е представена от министъра на отбраната. На вечерието на годишнината беше открита обновената национална галерия. Ремонтът ѝ започна преди 10 години. Това събитие изпраща обновено послание за динамика в зората на 3 век на свободата в Гърция. След парада принц Чарлз ще бъде прият от гръцкия премиер. Тържествата ще продължат през целия ден. Гърците обаче ще могат да ги наблюдават от дистанция. Страната все още действа вечерен час. Маските са задължителни на открито и в закрити помещения. Надеждите на властите в Атина са мерките скоро да дадат резултат и страната да започне да се отваря за туристи в средата на май.
Подновено е издирването на сноубордиста, който изчезна в неделя в района на местността Картала в Рила планина. Над 30 души планински спасители и доброволци днес отново ще огледат и проверят участъка в горния край на Улия, където падна огромна лавина, под която се предполага, че е затрупан и 34-годишният сноубордист. Спасители поясниха, че районът е изключително опасен и има реален риск от падане на нова лавина. Ако преценим, че има условия за влизане, ще влезем и се опитаме да сондираме, да търсим, да направим каквото можем. С рекоскена ще търсиме, да опитаме да го засечеме по някоя метална част по него. Я кант, я телефон, я нещо друго метално в него нож, че трябва да бъдем реалисти. Така че търсиме тяло. Изтичането на отпадъчни води в Варненското езеро е спряно, а повторната авария, която стана в началото на тази година, е отстранена за сметка на фирмата изпълнител. Търси се техническо решение за вкопаването на тръбата под дъното на езерото. Тръбопроводът отвежда битовите води на кварталите Аспарухово и Галата към пречиствателната станция. В началото на годината се появиха пукнатини по новата тръба. От община Варна заявиха, че причината за аварията е неравното дъно на Варненското езеро. Беше извършено едно заравняване на тези места, където бяха възникнали проблемите и монтиране на ново на тръбопровода. Беше извършен оглед на целият тръбопровод с констатация, че няма участъци, които са проблемни. Ремонтът на тръбопровода трябваше да приключи още миналата година, но се забавил, тъй като част от трасето по дъното на езерото има различен геоложки строеж. Това спряло изграждането на траншеята, в която ще бъде положена новата тръба. Направени са допълнителни геоложки проучвания на терена. Докладът беше препратен на съответни специализирани фирми, които работят в две направления. Едното е безизкопно полагане на тръбопроводи, другото е изкопно. По въпроса с безизкопното имаме вече подготвено техническо предложение от сериозен изпълнител. Очакваме второ в скоро време и отделно очакваме техническо решение за механизация, чрез която да може да бъде направено изкопаване на тези проблемни метри от трасето на тръбопровода. Все още няма яснота кога окончателно ще бъде реализиран проектът за полагане на новия тръбопровод за отпадни води във Варненското езеро. И сега към времето. Много студено беше сутринта в София. Какво предстои ще разберем от Ева Кикерезова. Здравей! Добър ден! Оправдаха се очакванията за много ниски температури днес. Под нулата беше рано сутринта в почти цялата страна, с изключение на крайните североизточни райони, където беше облачно. В София беше почти минус 9 градуса, в Драгоман минус 12. Бързам обаче с добрите новини. Предстои съществено затопляне през почивните дни, а подробностите след малко в прогнозата. Благодаря ти, Ева. А в Италия днес отбелязват Деня на Данте. Навършват се 700 години от смъртта на автора на Божествена комедия. Независимо от пандемията, италианските власти не се отказаха да почетат твореца. Планирани са събития, на които няма да бъде допускана публика, но ще се излъчват по телевизията. В нискорисковите зони музеите ще отворят при спазване на строги мерки. Почитателите на Данте ще се включат и в масов маратон на четене на негови произведения. Олимпийският огън за игрите в Токио беше запален днес. С това беше поставено и началото на щафетата, която символично тръгна от тренировъчен център край АЕЦ Фукушима, използван за база на спасителите след ядрената катастрофа през 2011 година. Факелът ще премине през всичките 47 японски префектури. Заради пандемията игрите бяха отложени за това лято. Отново заради COVID-19 на церемонията по запаването на олимпийския огън не беше допусната публика. По пътя на щафетата все пак се събраха зрители, спазвайки социална дистанция. А днес православният свят празнува Благовещение. Това е денят, в който Богородица получава благата вест, че ще роди Спасителят. За това се отдава специална почет на майката и грижата и за децата. Имен ден празнуват Блага, Благой, Благовест и Благовеста в честито на именниците. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!